Marti.bg представя Терорист от миналото. Много отдавна, когато съществували още викингите, един млад момък на име Гъбата, който бил бандит и в миналото, отишъл в пещерата на водата, за да пусне водата. Тогава той затънал във водата и замръзнал. 1 милион години след това дошъл Сега той ще преживее най-голямото си приключение в целия живот. Да разследва този нов за него свят. Това. Преди тук имаше викингско царство. Но ще има и хора. Не, извънземни, които ще се опитат да го спрат. Вкусно между галактическа бира. Да си взема ли още една? Бирата е лекарство, бирата е супер. Очаквайте! Зима 2012. Терорист от миналото в Marti.bg.